в емисията ще видите. Президентът Румен Радев участва в четвъртата среща на върха по инициативата «Три морета». Правителството гласува увеличаване на социалната пенсия за старост с 7 лева от 1 юли. Учени установиха, че Еверест е силно замърсен и близките ледници се топят. Добър вечер, госпожи и господа. Вие гледате новините на канал 0. Стартираха строителните дейности за възстановяване на знаковите сгради на улица Богориди. Те са част от изпълнението на програмата «Нов живот за старите фасади на Бургас». Общината с одобрението и подкрепата на Общинския съвет изготви архитектурните проекти за възстановяване автентичния облик на първите 5 сгради по пешеходния маршрут Алеко Богориди. От няколко дни започна санирането и възстановяването на една емблематична за Бургас сграда. Тя се намира на улица Лермонтов, 26. Първата сграда вече е факт, започнаха ремонтните работи. Днес даже минах на проверка, мисля, че вървят добре. Целта е Бургас да стане още по-привлекателен и посещаван. Едновременно с това се мисли за сигурността на пешеходците, тъй като много от тези великолепни, но стари частни сгради, които са архитектурни паметници, се рушат и стават опасни. През годините доста собственици се отзоваха на нашия призив да си ремонтират сградите, но с решението на Общинския съвет и във връзка с цялостното обновяване на улица Богориди, ние стартирахме една такава по-мащабна акция, така да кажа, да възстановяваме сгради в квартали или да получим един завършен архитектурен облик по силуетите от двете страни на улиците. Следващите три сгради, които ще бъдат разкрасени по общинската програма, са с адрес Богориди номер 6, 8 и 10. Това ще се случи след приключване на съгласувателните процедури с Министерство на културата. Към момента имаме изготвени 5 проекта за първите 5 сгради. Част от проектите са в Министерство на културата за съгласуване, тъй като сградите са паметници и без санкцията на министъра на културата ни няма как да пристъпим към извършване на ремонтни дейности. Същевременно има организирани и самоинициативни собственици, които даже и не търсят цялостна подкрепа от общината. Класически пример е сградата на ъгъла на Богориди и Фотинов. Нейните собственици завършиха сами обновяването на фасадата буквално преди няколко дни, а резултатът е налице. Днес започва ремонтът на булевард Димитър Димов. Това ще наложи въвеждането на временна организация на движението на една от най-натоварените пътни артерии. Ремонтът ще награди реализираното през 2018 ново по-добро осветление на булеварда, като за целта бяха издигнати нови стълбове и прокарана нова подземна кабелна мрежа. Бяхме обявили, че миналата година ще направим този ремонт, но заради това, че не успяхме през летния сезон да завършим с реконструкцията на осветлението в изгрев и това стана едва през месец октомври, ние оставихме ремонта на Димитър Димов сега. В рамките на ремонтните дейности с фрезоване на стария асфалт, полагане на нов и рехабилитация на амортизираните водоотвеждащи съоръжения. По време на ремонтните дейности ще бъдат затваряни поетапно платната от едната и от другата страна на пътя, като движението на автомобили ще се осъществява двупосочно в отвореното, в случая платно за движение. Ми се надяваме, или поне така сме направили графика на строителя, до 30 юни този ремонт да приключи, за да може в най-натоварените месеци, юли и август, движението да бъде без проблеми. Другия мащабен ремонт, който започва общината, е колелото на изхода на Бургас в посока София. Там ще се ремонтира и цялото пътно платно до бургаския квартал Ветрен. Създаваме специална организация на движението, т.е. настояваме такива мерки да бъдат взети, че да създадем минимални затруднения за жителите и гостите на Бургас. Ремонти ще има и в бургаския квартал Меден Рудник, като там дори ще бъде изградена изцяло нова улица. Правителството гласува увеличаването на социалната пенсия за старост с 7 лева от 1 юли. Вдигането и ще се случи заедно с актуализирането на пенсиите за стаж и възраст. Новият размер на социалната пенсия ще бъде 133 лева.
Право на социална пенсия в България имат хората, навършили 70 години, с доход на член от семейството под гарантирания минимум, който за тази година е 75 лева. По-висока ще стане добавката за чужда помощ, която получават хората с трайни увреждания, с над 90% намалена работоспособност. Нейният размер ще стане 99 лева и 50 стотинки. Такава добавка към момента получават около 90 000 българи. Заедно с социалната пенсия ще се увеличат и други видове пенсии, които не са свързани с полагане на труд, както и добавката за ветераните от войните, която е равна на социалната пенсия за старост. Куп противоречиви коментари на депутати от ГЕРБ и БСП по темата с размера на партийните субсидии белязоха последните дни. Стигна се до там, че дори колеги от една партия започнаха да говорят различни неща, но пък в крайна сметка единодушно обещаха да върнат парите. По думите на Менда Стоянова от ГЕРБ не ставало въпрос за объркване, но имало техническа грешка с опцията «Не подкрепям никого», за която партиите също по незнайни причини получавали пари. Установена е грешка, призна обаче депутатът от ГЕРБ Десислава Атанасова, но не можа да обясни как точно се е получило объркване за милиони. Според нея през цялото време Сметната палата е заверявала одитните доклади на партиите, без да забележи и без да има забележки по темата. Проблемът с партийните субсидии е в министъра на финансите и неговото ведомство. Оправдаха се пък от БСП и веднага поискаха оставката на Владислав Горанов, защото и след разследването на прокуратурата било казано, че финансовият министър трябвало да изпълни по-голям контрол във връзка с разпределянето на субсидиите. Така или иначе, проверка за надзетите над 6 милиона лева от бюджета започнаха и от прокуратурата, и от Сметната палата. За грешките обаче едва ли щеше да стане ясно, ако първи за надвзетите субсидии от общо 6 партии и коалиции не съобщиха в шоуто на Слави. След изнасенето на тази информация в предаването, главният прокурор е поискал от министъра на финансите в 30-дневен срок да се предприемат действия за връщане на парите. Държавният глава Румен Радев участва в четвъртата среща на върха на регионалната инициатива «Три морета», която се провежда в Словения. Инициативата «Три морета» е създадена през 2015 година и обединява 12 държави от Европейския съюз, разположени между Адриатическо, Балтийско и Черно море. Целта е да се насърчи транспортната, енергийната и дигиталната свързаност в региона чрез съвместни проекти. Българският държавен глава участва в дискусия в рамките на президентския панел на форума, заедно с президентите на Словения, Хърватия, Чехия, Естония, Латвия, Литва, Полша и Румъния, както и представители на Словакия и Унгария. Участва и министърът на енергетиката на САЩ Рик Пери. Темата на дискусията е посветена на предизвикателствата пред Европейския съюз в региона между Адриатическо, Балтийско и Черно море. Във въведената от президента Радев делегация, министърът на икономиката Емил Караниколов, както и представители на българския бизнес, които ще участват в икономическия форум, съпътстващ срещата на върха в Любляна. В рамките на двудневната среща на върха ще присъстват председателят на Европейската комисия Жан-Клод Юнкер, германският президент Франк Валтер Штайн, висши представители на Европейската банка за възстановяване и развитие, на Европейската инвестиционна банка. Днес отбелязваме Световния ден на околната среда. Министерството на околната среда и водите организира повече от 50 инициативи в страната. На 5 юни са най-мащабните ежегодни събития, посветени на защита на природата и климатичните промени. Инициативата е основен механизъм на ООН за повишаване на осведомеността и за насърчаване на реалните действия за опазването на околната среда. 40 защитници на природата от цяла Европа, членове на мрежата «Приятели на земята», се събраха на протест в Кресненското дефиле. Те пристигнаха от Международен форум в София, за да кажат «не» на магистралата, която се предвижда да минава през пролома. С
Скандирания спаси дефилето огласиха днес кресненското дефиле. От мост над река Струма бе спуснат транспарант. Спаси Гресна, магистралата извън дефилето. Имаме гости от мрежата «Приятели на земята». Европейска международна мрежа, една от най-големите, която правят годишната си среща в България. Причината те да са тук е да изразят солидарност с нашата кампания «Да спасим кресненския пролом», каза Десислава Стоянова от Сдружение за земята. За съжаление, заради строителни интереси, ние в момента сме поставени пред ситуация, в която магистралата е в двете страни на дефилето, вече има унищожаване на популации, на животински видове и ние се опасяваме, че този избран вариант, т.е. посока София, кулата, да минава през Кресненския пролом, ще унищожи още повече това биоразнообразие, но това ще бъде и опасно за самите пътуващи, тъй като трябва да се изправят завои. В момента имаме 60 км в час на места, за да се вдигне скоростта, трябва да се изправят завои. Това не е описано в екологичната оценка, която е приета. Тя обясни пред медиите, че днес са тук, за да покажат, че имат международна подкрепа. По-късно те ще проведат среща с хората в Кресна. Американски учени установиха, че Еверест и околните върхове са все по-мръсни и топли, а близките ледници се топят толкова бързо, че със сигурност изкачването им ще стане все по-опасно. Професор Джон Ол от Университета на Западен Вашингтон и екипът му седмици изследваха снега на Еверест и околните върхове, както и растенията по хълмовете. Те установиха, че снегът е замърсен в дълбочина и е изненадващо тъмен, когато бъде обработен и филтриран. Пробите ще бъдат изследвани допълнително след завръщането на учените в Съединените щати. Те планират да изкачат Еверест и съседния връх Лхотсе, но заради претоварването по пътя към Еверест са променили плановете си. Достигнали са до последния лагер на 8000 метра, където се разделя планината и са изкачили само Лхотсе. Президентът на САЩ Доналд Тръмп изрази подкрепа за излизането на Великобритания от Европейския съюз и каза, че след това Вашингтон и Лондон ще могат да сключат феноменална търговска сделка. Мисля, че Брекзит ще се случи и той трябва да се случи, заяви Тръмп на съвместна пресконференция с британската премиерка Тереза Мей. Съюзът между САЩ и Великобритания е най-великият, който светът някога е виждал, каза Тръмп. Президентът Тръмп заяви гръмко, че Съединените щати и Великобритания могат да сключат феноменална търговска сделка след Брекзит. Американският президент заяви, че лидерът на лейбъристката опозиция в Великобритания Джереми Корбин е поискал среща с него, но той е отказал. Тръмп нарече Корбин до известна степен негативна сила. Президентът на САЩ Доналд Тръмп, съпругата му Мелания, приключиха втория ден от посещението си в Лондон с реципрочна вечеря в резиденцията на американския посланник в Великобритания. Президентът и първата дама посрещнаха принц Чарлз и съпругата му Камила на червения килим пред резиденцията, известна като Уинфилд Хаус. На вечерята присъстваха около 60 гости, а президентът седеше между британската министър-председателка Тереза Мей и принц Чарлз. Сред американските гости бяха държавният секретар Майк Помпео и министърът на финансите Стивън Мнучин. Чрез импровизирана мини-театрална постановка, ученици и актьори направиха демонстрация на поведението на млади хора, употребяващи наркотични вещества. Идеята е повече хора да добият представа за вредните последствия от дрогата. Нещо, ако помогам, че ако искате... Видиш, това е важно. Можем... Огънче, ама вие сте достатъчно горещи, стой огънче. Дискусията продължи с обсъждане на темата как да предпазим децата от вредното влияние на дрогата и какви са пораженията й върху детската психика. Винаги започват или всъщност почват с нещо безобидно, нещо, което те казват, това е законно или пък с марихуаната. Значи марихуаната за тях в момента е нещо, което не е нещо, което може да бъде да се зареби или пък да бъде нещо лошо. Проблемът е обаче, че в момента марихуаната не е това, което беше преди години. Тя се обработва много със синтетика и проблемът не е точно марихуаната, синтетиката, която е тя.
Младите хора споделят, че децата много често опитват и дори и леки упойващи вещества от чисто любопитство. Експертите обаче са категорични, че дори в малки дози дрогата носи вреда за тяхното здраве. В момента, в който даден човек стане зависим, се променя коренно характера му. Когато знаем, че реално от това нямаме полза и че това няма да ни направи по-добри хора и по-успешни, да, че напротив само разваля и бъдещето ни и това какви хора сме, защото просто разваля организма и съзнанието и човек става различен, променя се и то не е към по-добро. Експертите, психолози са категорични, че темата не трябва да е табу и родителите на децата трябва да не се срамуват, а да потърсят помощ в ситуация. Динамиката на семейството е много голяма. Тя няма време да... Много често губят се връзката между детето и родителя. Училището е доста натоварващо и в един момент децата търсят по някакъв начин дали да станат готини, дали да се справят с някакъв проблем. И това не е нещо недостъпно, т.е. има го достъпно и това е един от вариантите. Опознайте децата си. Много е важна връзката между родители и деца. Научете ги да споделят с вас. Научете ги да сами да се предпазват от живота навън, тъй като много често децата се подвеждат. Това е моят апел към тях и ви стискам палци в подглеждането на децата, тъй като лично аз съм майка, имам дъщеря и говоря много на тази тема за наркотиците, за вредата от тях и как може тя самата да се предпази. Специалистите споделят, че най-рисковата група от подрастващи, които са употребявали леки наркотици, са децата в пубертета и тези, които преживяват промяна в живота си. Фестивалът Дни на Африка ще се проведе за втора поредна година в Бургас. Почитателите на Черния континент ще могат да се насладят от 18 до 25 юни на екзотичните африкански танци, култура, музика и храна. Красивите, екзотични, цветни и топли африкански танци отново ще докоснат Бургас. В рамките на два уркшопа, гости от Сенегал ще показват тънкостите на техните невероятни движения. Но това не е всичко. Ще има още плажно парти, базар на африкански сувенири, работи се и по възможността за дегустация на автентични ястия с готвач от Етиопия, сподели организаторът Петя Стойкова. Тази година съм много щастлива, че ще направим два дръм съркала. Това е... Дръм съркал е... Събира се голяма група от хора, която свири на джембе. Един човек води този въпросен кръг. Получава се една колективна импровизация ритмична и е страхотно преживяване. Това е... Събитията, включени в Дните на Африка в Бургас, ще се провеждат както в Младежки културен център, така и на открито в Морската градина, като идеята е участници и публика да са в близък контакт. Нашите гости, които бяха и миналата година тук, Яма и Фато от танцова компания Дамбала и Сами Кояте, и тази година ще ни потанцува, ще ни попеят. Сами е влюбен в Бургас, той се върна след миналогодишното издание, се върна в Бургас и засне три клипа в Бургас. И защо даже се планира май да си купува къща тук и така някак си връзките между Африка и България се развиват. Тази година участниците във фестивала ще направят първи стъпки към осъществяването на артистична копродукция, която да стане основа за бъдещ мащабен проект, комбиниращ музиката и танците от България и Африка. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Приятна вечер.